Ловът е той, що дреме в нас, когато войната отшуми за всеки мъж. Това, което в гените познато кълни из вековете като ръж. Ловът е кръв, кипяща като вино, на смърт обречен повик за живот. Не е той екшън в холивудско кино, а орис древна, на божествен вод. Ловът е древна драма и Голгота, апотеоз на битка с вечността. Но то е лов, когато в живота пред изстрела поставиш доблестта. Държавно ловно стопанство Искър носи името си от най-големия в България язовир – язовир Искър, с който граничи на запад и югозапад. Стопанството заема хълмиста седловина, която свързва най-южните части на Лозенската планина с югозападните склонове на Ихтиманската средна гора. Територията на стопанството е 4000 хектара. Държавно ловно стопанство Искър се намира на 25 км от град Самоков, на 75 км от град София, на 15 км от град Ихтиман. Релефът на стопанството е предимно нископланински хълмист, силно разчленен от многобройните долове и дерета, ориентирани главно в посока изток-запад. Най-ниската точка в стопанството е 770 метра надморска височина, а най-високата точка в южната част – 1150 метра надморска височина. Югозападната граница на територията на стопанството е 16-километровата брегова ивица на язовир Искър, който е главен източник за водоснабдяването на град София. Съгласно климатичното райониране на България, територията на стопанството попада в климатичния район на хълмистите и нископланинските части на Западна и Средна България, от умерено континенталната климатична подобласт на европейско-континенталната климатична област. В климатичния район на стопанството ходът на температурата показва сравнително студена зима и прохладно лято. Най-студения месец е януари – -2, -3 градуса по Целзий, а най-топлия е юли – 18-19,5 градуса по Целзий.
Разликата в средните месечни и годишни температури между най-ниските и по-високите части е сравнително малка, дължаща се на малката разлика в надморските височини. Средната годишна валежна сума се движи от 650 до 800 мм. Преобладаващите ветрове са от запад и северозапад и са умерени до силни, много рядко ураганни. В заключение за климата може да се отбележи, че е благоприятен за растежа на главните дървесни видове – зимен дъб, бук, цер, благун, бял и черен бор, и е предпоставка за изключително добра екологична обстановка за развитие на здрави и жизнени запаси от видовите диви животни, обитаващи района. Държавно ловно стопанство Искър предлага голямо дивечово разнообразие. Територията на стопанството се обитава от благороден елен – 420 броя, елен лопатар – 450 броя, дива свиня – 200 броя, 100 броя, сърна – 115 броя. От хищниците се срещат вълк, лисица, бялка, дива котка, видра, златка и язовец. Услуги, които предлага стопанството, са организиран ловен туризъм, риболов, езда на манеж и в района на стопанството, конен туризъм по маршрут извън района на стопанството, фотосафари. Именно тук, в средата на месец октомври, се проведе селекционен лов на елен лопатар, които екипът на предаването ни засне.
Сега е късният октомври, но тази есен се проточи топла, суха и по този начин се удължи брачния период на животните, които се чувстват в кондиция. Не ги пресече някакво лошо време, студове, ниски температури или валежи. И затова и сега се натъкваме така на късна брачна сватба на Елена Лопатар. Елените лопатари до късно, дори и през целия ден продължават да грухтят със специфичния си такъв глас, който наподобява това хъркане, това грухтение. Това са мъжкарите, които се стремят да овладеят своя харем, да го запазят само за себе си, изтиквайки другите мъжкари и по този начин чувствайки превъзходство в територията, която е успял да овладее. Маркира я с, естествено, както и всички останали възбудени мъжкари, с своята урина, със своята миризма, с видимите знаци, с рогата, с които чатка в дърветата, жули клоните на по-ниските такива, обикновено сухи храсти, дървета, клонаци, гасталаци, където там по този начин той и звуково, и мирисно маркира мястото си и мястото, където обитава неговия харем. В мъгливата утрин така меката растителност, освежените по някакъв начин от влагата сухи листа, шишарки и иглици дават възможност на ловеца или пък на човека, който иска да ги приближи до тях, да ги приближи и да може да наблюдава това, което се случва в природата. Това своеобразно воайорство е всъщност и един начин човек да опознае поведението на животните, тяхните взаимоотношения, всичко, което се случва там и по този начин да натрупа познание и опит в стремлението си да изучи какво става в дивия свят. Възбуден от нагона си да преследва женската, която е разгонена в момента, мъжкият Елен Лопатар не е чак толкова предпазлив. Още повече той е зает с своите типични такива изяви на мъжкар, с рева, с маркирането, с обикалянето, пазенето на харема от посегателство на други мъжкари. И по този начин той е своеобразно така по-лесно досегаем от този, който иска да го издебне. Но пък за сметка на той кошутите никога не загубват своята предпазливост и разпръснали се наоколо, движейки се, пасейки или пък обикаляйки около него, те всъщност са неговите пазителки. Винаги са на щрек, особено водещата кошута, по-възрастните животни, които с обонянието си, зрението и слуха, които са отлично развити при лопатарите, се умяват първи да забележат опасността и побягвайки да предупредят и мъжкия елен, който заблуден в нагола си, както казах, не е чак толкова предпазлив в този момент.